И здравейте, приятели, от днес ще играем на Майнкрафт, тук с мен е Митко. Това е първи епизод от... И вече ние сме с фантастичната двойка, имам преди на Майнкрафт. Ще направим една много голяма поя. Направих няколко китове. Ето ги тех. Аз ще взема кит Джиджи. Това е кит Джиджи. Така, само да взема. Кит Джиджи. Сега искам да взема ето това на лъв. Ще ви? Така, да. Ще напаса се. Къде ще пази къща? Откъде да знам? Така. Сега малко да съберем. Ще се пада има за лъв. Може. Що да не? Тя е като мина на лъвто. Когато не снимахме. Да. Да, хора, имам... взех един кит Джиджи и имам айрен меч. Я ми на пъйка. Телевизора си пуснал, това си пуснал, всички. 9 часа е, ставай. Не, 9. 9? Не, 9. Е, какво да ги пита? Не се гледа, мамо. Има. Има? Добре. Тук има овце. Аз ще убия една. Зелена. Себе ти го хубаваме. 3. Така. 1. 4. Тя ни бе. И окей, може... аз си имам вече. Аз имам 6 вълни. Аз си имам едно вълни. Да, хора, оцелих и тая. Отивам да взема и тая вълна. Друга. Ти да ще ядеш малко, пиде с пърсок или пиде с сос? Питам те какво ще ядеш. Пиде кадок и кода ям. Опа! Обичи тя. Ето да си една спи полотенка. И на мен. Дай ме една такава и на мен. Ма ти имаш бе. Нема. Полошенката. Имаш полошанки? Да. Сфрли. Не знам къде си събителя вече. Какво да събрахме и достатъчно да го мисля? За къщата? Не за къщата. Ще направим някакво друго. Кой ще е нещо друго? Какво е това? Чакай да взема ли? Не ми ги взема, бе. Дай да ги щупа, аз да ги взема. Какво всичко малко е? Да. Имам... Семи, идай! Ще се шладай там, слайда. Хора, там има една кошка, ще я изобрувам. Семи, боже, може ли да ми дадеш там в стайка, за ти да ти видя клипчета по? Ма ти да... Може ли? Ти я знаеш страницата? Е, знам, бе! Е, тога, ти я беше гледал, бе. Ами да, не, ами я габайл. Добей, как да я напиша? Абе, аз съм си я сложила на скайпа. Влезни там. Само 3 минути. Акула! Това не е акула, бе. О, това си ти. Чакай за вълка да ти уча главата. Е, види колко време ще чакам. Сега ще чакам. Ша! Па! Па, виж една медуза. Я си виждам от бута. Що ще питаш? Мене или на те? Медуза. Ти вече си я убил. Я си помогна, чели си. О, все ми, дава се. Ай. Що? Ах, аз съм бе, си не си сега. Така. И вече ще... Пада ли къщата е? Хора, сега ще ви покажа най-бързия начин. Сега ще направя една малка къща. А, какво за те?
ще ми провериш ли контролно? Да. Ето вижте, на най-кължия начин да се направите къщата. Гледайте. Дайте му палец на... Къщата на проклятието, защото госпожата каза, че това си е за нас. Няма да не го поверяват. Я и ще спи само в нас. И вие не го поверявате и не пишете оценка. Вижте, че как е правил едно? Така. И умножавате ли вече? Не бе, отдавна. Делим... Дай! Множител. Дай тук да бъде малко грешка. Ти си дали? Да. Какво? А чакай, откъде ще дадеш да влязам? Така, сега, ако искате прозорци да има, правите така. Така. Ето, слухаме и я направя един крафтен. Той е малко ще правя къща си. Грешка, бе. Къде? Що кажа? А, не. Побъркаха. Аз си го проверих. Аз си бях проверил, мисля, че цялото е вярно. И ако ми напише и двойка, защото ми е вярно. Така. Аз паднах на разумни грешки. На квадрат. А! Слайм! Слайм топка! Слушалките! Сами слайм топка! Няма да ни убие спокойно, бе! Тя не мога влези без топка, ако не е много голяма. О, гото пари кафтинг и пари това. Аз съм бай пачи кафтинг, сега остава само да имам... Так, това само тя пачка да направим, бързо да слагаме кафтинг. Ай, тук! Как да бъдеш като една малка опция да се фалшифицираш? Ако се научила. Правиш ли го? Не. То ще казва. Фалшифицираш ли се? Не, точно. Ей, как го направим всъщност? Кажете верно. Айде, я, покаш. Ще ме научиш. Следваш проблем. Айде, научим са. Не можеш. Що? Но. А моя подпиш ми муж. Така хора, да много ви харесва клипа, абонирайте се, дайте палец нагоре. Абе, да ви дам палец нещо.